Миньор Перник постигна най-големия си успех в турнира за Купата на България от 5 десетилетия насам, класирайки се за полуфиналите на ежегодната надпревара. В четвъртфинална среща, която се игра пред над 2000 зрители на стадион Чавдар в Бяла Слатина, чуковете победиха без проблеми втородивизионния Ботев Криводол с 4-1. На полувремето 2-0. Костадин Хазуров изведе гостите напред в резултат още в 17-та минута. Централният нападател на жълто-черните засече центриране от десния фланг на Самета Шимов. В 33-та минута отново Хазуров се оказа най-съобразителен при поредното разбъркване пред вратата на символичните домакини и покачи на 2-0. В 18 минути след почивката Димитър Мотафов центрира отляво и Горан Янкович направи с глава предината на перничани класическа 3-0. В 78-та минута Хазуров намери непокрит в пеналта влезлия в игра след антракта Станислав Руменов, който довърши криводолчани 4-0. Почетното попадение за домакините вкара резервата Николай Владинов 3 минути преди края на редовното време след асистенция на Дечо Аризанов. Въпреки че отпадна, Ботев Криводол също записа най-престижния си успех в 85-годишната история на клуба, достигайки до четвъртфиналите на турнира за Купата на България.